Здравейте, хора! Здравейте, хора! Днеска, какво ще играм? One Block Challenge. Да. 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 А, Преди да джойнеш, и аз държих първия блок. да, видях. И искам само то тук да го представя. То тук се казва Митката и той е мой приятел и ще снимаме заедно някакви колаборации. Да. Клипове, бе. Къде снимаш колаборации? Ами, смисъл, ние заедно като играме. Клипове. Че снимаш клипове. Същото е. Да, и искам само да кажа да харесате видеята ми и да се абонирате за двата ми канала. Моят канал се казва Gigi или Turbo Gamer, а тук се казва Митката. Да, точно така. И както виждате... Поти на двамата клиповете ще има линкове за каналите. Да, под това видео ще сложим линкове. И както видите, не си играем One Block... Да, падна. One Block Challenge. Да. Падна. И ако харесвате това видео и ако искате да правим още видеа на One Block Challenge, трябва да стигнем поне 7 лайка. Какво има там? Нищо. Така. Кой че копа втория блок? Я. Така. И я пасиха. Почвам първи. Добре. Я ти взем блоковете, така че... И искам... Строй настрани или как? Чест, yes. Предлагам да строиш настрани. Строп, опа. Ще да си замина. Съжалявам, хора, ако не сте чували до сега аудиото, бях забравил да си пусна звука. Вече се слуша. Няма проблеми, няма да почваме от начало. Добре. И искам да кажа, че аз съм градинарио и понякога се сменяме. Я да копам, ти да копаш. Ама повечето случаи я ти съм градинар. Да, бе, добре, бе. Смисъл, я че сада нещо, дървета, градини и така нататък. Отдаде. Няма бе. Лап. Какая интересная. TikTok на този пич, който е направил модул е... Нещо. Да, нещо. И тук има някакви линкове, които няма да отваряме сега. И предлагам да го фървам това. Ми фърли го този, какво ти е? Опа. Да, айде продължай, че трябва да строя. Мерси, Значи имаме 12 нива. Да. И сега сме в фаза 1 и тя се казва гора. Това грама е много силно. Кое е силно? Нещо гръмна се. Това беше фойерверк. Айде копай там, че няма време. Добре, самия, че да... Първата нивца. Юпи! Така... Гледаме се от се криво гледам. Защото се е родила така. Ако я погледнеш в белите очи с едно... Ти са били две! What? Как така? Трябва да рукнем соли да коша. И се и мен ми да. Това беше аномалия. Човек, тия къде се събрали в едно блокче? Не знам.
Тия Добре, се да ме избутаха, питам. тия се избутаха, ги. Взех ти дървото. Добре, отговорим това къде тебе. Ами... Не знам. Мерси. Буденце. Ма ти взимаш всичко. Ама какво да направя? Дека тия виж тук колко е тесно. Вече има и гуда и 2 овци. Да те строй настрани. Еми, добре. Така. Ти трябва да си построиш кирка. Добре. На ти това и това. То си е твое. Така. Обаче се стъмва. Не. Най-гадната част за мене. Няма и камене. Не знам. Това още няма зомбита. Човек се, че е яко темно. Не знам. Не говориш на културен език. Семена. Дай ми ги, аз съм градинар, дай ми ги. Давам ти ги. Добре. Айде де. Оп. Thank you, бе. Thank you, my brother. Thank you. Я вземи това. I really love this. Така. Да, нали? И вече става нощ. И тук в Добринище е много горещо. Не, 35 градуса ги има. Майко... Трябва да мръднеш. Овцата ли? Мръдни, бе. Не, гудето. Също е ли? Така. Бънчес. Чао, слънце! Другото го залехме. Те е падналът. Според мен е това гудето я Леле, виж, леле, майко. Дека е гудето? Я го бутнах. Оти опитва да убие животните. Да, по-скоро ти се опитваш да ги убиеш. А ти няма ли да ми даваш дърт блоковете, или? Дай се. Айде. Кирка. Киргистан. Добре, вземи. Ама вари това да ги бутнеш. Вземи това и това. Да, чисти си инвентара е в мене, добре. Мерси иначе. Моля. Таки. Ако не съм я, кой че... Проблем? Ков? Преда ми записва. Стига де. Рекордеро. Не, записва. Човек. Сърцето ми... Помисли си, се спре. Човек, сърцето ми спре, кажувам ти, не те лага. И на мене. Хора... Аз си... Мислих си, че трябва да почнем по-начало. Да, това е много гадно. И хора, я като чува нещо такова, има проблем. Направо настръхвам. Кравата. Вари да не я бутнеш. Поред мен май са 2. Дека са 2. What? Със слаби да клашър трябва да дойде тук. Да. Буквално. Чики, дърво. Ле, мерси бе. Моля. Таке. Та крава ги. Майко. Леле, заради нея, че падна да ми... Деве крава, бе. И ти ли искаш? Обърнах се за 1 секунда и тя падна. Ма най-яко той, че това го снимах, ке падна. Буквално тя си падна сами. Не знам, че по-натам трябва да махнем този дърт, да сложим камък. Ние още нямаме камъни, бе.
Гледай къде се бута. Ма тия са психични. Айде, и овцата падна или? Още една овца е загубила. Деле, имаме още едно бебе овца. И три прасета. 3. Има кой да ни убива животните. Яле. Не, гудетата. Оти? Може и гудетата бутва всичко. Да. Те ни бутнаха козите. И след малко и мене ще бутна. Нема ки да те бутна. Дека е луната, то ден оттано ще има още много бе. Човек, това гуда ме гледа право в очите. Иска да ти направи нещо, нема ки. Магия иска да ми направи. Да. Магиосвата. Да, за да паднеш. За да паднеш ти, не я. Не ти, не я. Падни ти. Леле за малко. Помислих си, че имам още блокове и да малко ще да падна. Не, ти костите, кемишата? Да. Това е... Тия блоковете от кости са много късо. Ако ги направиш на едни други. Я се движа така, от ме е страх да не падна. Ама ли главата ми ти отдача? Тетка ми по някаква причина влезе в стаята, не знам защо. Опа, обаче май Воломир стана. Го усещам. Тъй като брат, че... Да, моя брат. Да, стана. Да, чуеше вече ке е поудева. И аз вече дойда. За да се гледа нещо на неговия клип. Там. Не знам какво така е. Кажа на майката. Да. Какво? Заповедай. Мерси. Обаче тия животни тук ме много дразна. Рото тук. Става ден. Се гоя слънцето. Често още не ни трябва, але? Кое? Ние си имаме. Ще да питам за често, ама ние си имаме. Сега се чудя. Какво се чудиш? Нещо. Ма чекам да ми дадеш дърт блокове. И според мен трябва да се сменим. Само да ми се щупи кирката. Те пак кокошки. Колко кокошки сте? Една. Ето кирка. Благодаря. Ето, молят. Така. Кост. Изгледа, ти си почнал тук да строиш. Да. Знаеш какво? Още всички букуци в това. Често. В последните два реда са букуци. Така. Тук има
буклуци, тук буклуци, тук буклуци, тук от... Дека ми изчезна. Само аномалии. Какво става тук? Какво? Почва да има зеленина. Да, бе. Варди овцете, моля ти се. Варди ги от овцете. Който да, тук че го има. Просто го бутай. Да. Така. Крава. Да. Чекай. Варди овцата, тя ги такова. Тя... Дано да дойде зеленина от просто... Това е най-ловото нещо. Не. Чест. Да. Майко. Има вода. Още една. Юпи! Да има често на мен. Окей. Имам вече и вода. Добре, дай ми водата и дърт блоковете. И дърт, добре. Тук имам и още един имам тук. Патапи. Виж овцете, я. Кажах ти, овцата ги яде. Добре. Овцата тук що премахна една зеленина. Бе. Варди от овцата, моля ти се, варди от овцата, от тя ги такова. Бегай. Така. Едно прасе е застанало зад тебе, ке те гледа. То се бута в мене. Не, имаше едно на крафтинг тейбъл. Бегай. Човек, какво правят тия гудите, бе? What? Какво правят тия три... Така. Тук има... Да. Не казвам. Добре, кога ще стане вече още едно пулче? Ама гуде грозно. Така. Гуде грозно. Тако му е красивото на това. Бегайте от тук. Хора, пишете в коментарите дали искате тази събота да кача видеоклип на Baldi's Basics. Да. Като се опитам... Ако питаш, що ти е такова ти... Да, разбрах. Добре. Само за малко. Така... Мръдни да сложа блоко долу. Да, ще ми скирката. Варди, моля ти се... Опа, бе, изискам я, че ще падна. Така... Турам... Какво? Добре. Добре ли си? Овцата изяде още едно зелено. Стига де. Аз заборих дека е това. Его. Не е тук. Значи това така ли? Да. Трябва с нещо това да си го обозначим, че това тук е... Оти става бъркване. Да. Добре, нацет това. Не, чекай малко.
Така. What? Какво стана с това гуде, бе? Той има гърч. Абе, мане си... искам да... Сега да нараним тази овца, да стане голема. Вижте, хора, сега какво ще направя. What? Виж ме! Виж ме! Виж ме! Ага. Да, клекнал съм. И вече имаме дърво, което вече може да взима въглеродния диоксид. И един въглероден диоксид нямаш. Така. Вече има и бреза. Нека да има повече дървета, за да бъде по-красиво. Така, тия животни тук почва да ме поудева. След малко ще ги... Хайде да не кажем. Така. Така, дърво. Ама те са много досадни, бе. Гекс, бута се в мене. Абе, махнете се! Тук ще отрепах овца. И вече имам вълна. Рещинки. Това е от тиква. Това си е семена. Това е цвекло. Добре. Да знаеш, че дърбоклъгът ще ги оставям в често. Да не ти ги такова. Видя ли какво напри това прасе? Кое? Е това под дървото. Не. То не може да излезе. Ти че ядеш бой? Кажа да бутна се, отбуташ овцата. Той я бутна. Йо, бе. Ти ли ме разбра? Дърбоклът ти го оставям в често. И вече ти си ги взимаш. Йо, бе. Вече имаме жито. Отрепах и крава. Не, да знаем без животни. Буквално вече не се изпалва. Така, тук ти оставам още дърт. Трябва да закапа един дъжд. Мисля вече да правя ферма. Ферма? Де че правиш тя ферма? Такава за семена. Да, точно това е дека че направиш. Те е там зад брезата. Ти си остил дърт. Я казах дека че ги оставам вече. Обаче трябва да си направя нова кирка. Ама деби, отрепах и прасе току-що. Отрепах пълно животно. Да, щупи ми се. Взимам една пръчка. Че оставиш ли такова? Какво? Дърт. Да. Пак се слува. Нямаме. Вече имаме втора зеленина. Сега, какво да правим? Това. Кой искаш? Почивка за вода.
Така и се прави кирка. Още една пръчка ми трябва. Еми... What? Толкова е странно. Според мен трябва да спираме след малко, или? Ами... Още малко и да. Според мен трябва да направим още 2 дена, защото да са 5 дена. Това какво означава? Днес 5 дена. Утре 10. Това се кой ден ни е? Мисля, че това като изгрее слънцето му е 3. И 2 дена. Който е следил дните да пише в коментарите. Да, оси не ги броим. Не, защото загубихме време в което се представихме. Трябва да правим това вече това. Не мога да хубаво. Какво? Да. Нищо. Имаш ли такова? Дърт? Чек се, че ти дам нека да си довърша. Така, добре. Сега ти оставам дърт. Так и так. Нямам мисля това видео да е около колко? Не знам. 40 минути или? Вече имаме бебе прасе и бебе овца. Това означава, че тя може да ни изяде зелената трева. Отделна градина за... Не мога да... Не се чух. Трябва да направим отделни градини за тия животни. Дай малко такова. Какво? Малко дърт само. Имам 4. Обаче се спълнаха пълно животни. И кокошки, и крави. Гледай се. Ще паднеш. Гледай. Имам за дърт. Дай още 2 дърт и съм доволен. Добре. Нати 7. Колко имаш? 7 имам общо. Това не е го броя като дърт. Ама па е блок дърт. Така. Кравата умре. Кое умре? Кравата. Ой. Освен да правим отика и се засаждам вече. Добре. Лошото е, че нямаме камен. А кога че идем в... Какво? Би трябвало след... не знам. Какво да дам? Поред мен вече... дай такова дърт. Няти дърт. И... Моля? Довършвам градината и спираме. Добре. За днешния епизод. Чест. Семена. Добре за градинаре. Дай семената. Добре, чеки се ти дам. Така. Дек си. Оставам ти ги в често и така ти ги дам много време. Значи,
Тук имам това, това, това и това. Цифрените седмици ако искаш не и ги да... харесвам. Иначе си Йоса и там, ако искаш. Храната я оставяме тук. Това го оставям тук. Кожа. Така. Връщам си. Копата и мотиката. Оф, насъдих. Виж ги застана. И я, виж. И двата по едно и също време. Ние плуваме. Следно плувам. Да. Когато не гледай се, че хора става тук. Помощ, да, я май затиснах. Помощ. Не трябва да се виж толкова рано. Опа, без искам да ударих. Ако искаш да свършим, когато стане ден. Поне за трети ден. Добре. Така. Да. Така. Не, това е от диня. Диня. Динята по-натам, че ще я засадим. Бегай, моля ти се. Бегай. Бегай, да. Да. Ложка. Пускам си от трето лице. Градина. Хубава. Закъпа даш, yes. Ти искаш да закъпедаш? Защо искаш да закъпедаш? Не знам, честно казано, май знам, че когато къпедаш, дърт блоковете станува зелени. Няма да стане скоро ден, защото като къпедаш си седи тъмно. Поне при мен е, да. При мен е стояло тъмно. Да свършваме ли? Честно казано, не знам, защото я не искам да свършваме, просто трябва. И аз само. И аз пускам на трето лице. До другия епизод. И мисля, че е време за аутро. Да. Хора, това че в това видео. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, да се абонирате и да харесате. И тъкмо става ден. И когато стигнем 7 лайка, да продължим към следващия епизод. Ако не ги стигнем, пак ще продължим, защото ние искаме да снимаме още на... Да. И искате ли да направим поредица? Всъщност, абонирайте си за двата канала, Митката и GG Elite Turbo Gamer. Това ще е от нас. Кога си сменяш името? Кога си сменяш името? Името хора ще си го сменя някъде към неделя. То е на 13 някъде. Да. Това ще е. Абонирайте се, харесайте видеята и това ще е от нас. Бай-бай и до нови срещи. На следващия път и... Бай-бай. Аз искам 5 лайка. Аз искам 2 лайка. 2 лайка искам аз. Добре, довиждане. Ай.